Алло. Че ме сглута? Баби, ето му... Баби, ето му трънки, бе. Виж, дето абсолютно едно... Тереш писмото. Къде те го прибрахме това писмо? Още носиш ли? Не, носа го, бе. Носа го, то това нали е смисъла на цялото мъкнене на тази шиба на чан. Но къде го сложих, къде го забрях? Среща, изрично записа. Заряма на 604. Ето, вижте сега какво пише. Какво пише в... Еди кога си протест, еди какво си. Ще носят 5 транспаранта, един венец. Изрично е записано. А ще го носите, но няма да го поднасяте. Че вместо да кажа, че МВР ни съдейства изцяло и ние сме благодарни за всичко, значи, което направихте. Вижте сега, това е част на ние да кажем МВР ни пречи. Не, бе, 3 човека. Да. Не, да, против, аз ще го извада 7 пъти, нали? И в него изрично пише, нали, ето какво пише. Пише, просто... За да не се... Аз ви разпореждам ви, спазвайте си протокола, спазвам отведомление. Тоест, вие искате... Почва така служба, и аз за това на 2 години по този начин. Да? Добре, тръгваме. Да разберете по този начин. Проблем има, обаче ние просто ще... Няма да спазим полицейско предписание. Ние сме тука, за да изразим своя протест. Най-вече срещу бездействието на Българската народна банка, която не желая да упражнява предвидения в закона контрол над търговските банки в България. В рамките на 3 години ние и други хора представихме безспорни доказателства за това, че Инвестбанк е крала пари от депозитни сметки на свои клиенти, че Инвестбанк е увеличила капитала си с измама, самокредитирайки се, че Инвестбанк е отвлекла собствения си главен счетоводител, и че той по чудо останал жив по време на това отвличане. Представили сме и други доказателства за тяхната престъпна дейност. Предстои те първа да бъдат извадени нови доказателства за огромните нарушения, извършвани от Инвестбанк АД. Въпреки това, Българската народна банка, която е длъжна да извършва контрола според закона за банките, неглижира този проблем, не му обръща никакво внимание. Една елементарна, рутинна, съвсем незадълбочена проверка в разходите, които банката прави в графа други, ще види как се плащат комисионите за привличане на общински и държавни сметки, ще види по какъв елементарен начин се изпират тези незаконни комисиони и как те попадат в ръцете на корумпирани лица. Но Българската народна банка не желая да извърши това нещо. И затова днеска на най-важния ни плакат пише БНБ защо спиш? Аз лично имах удоволствието да го носа до тук, защото според мен това е нашия най-важен плакат. Да, ние казваме, госпожа Петя Славова трябва да постъпи някой ден в централния затвор или в друго такова богоугодно заведение. Но най-важният въпрос е защо държавните институции спят? Защо Българската народна банка, която твърди, че е независима от изпълнителната власт, всъщност в момента изпълнява указанията на политическия чадър на Инвестбанк АД. А кой е политическият чадър? Политическият чадър е силовия вице-премьер и министър на вътрешните работи господин Цветан Цветанов. Човека, който заведе госпожа Петя Славова в Катар в състава на официална правителствена държавна делегация. И ние питаме банка, срещу която има 3 прокурорски проверки, включително за отвличане на човек и за опит за убийство, трябва ли нейният ръководител да бъде отведен на другия край на света в абсолютна монархия и да оскърбяваме по този начин държавния глава на приятелска на нас държава. Този отговор оставяме да си отговорят сами хората. А днеска ние просто питаме едно. БНБ, защо спиш? Защо Българската народна банка не упражнява контрол? Защо вездесъщия ни министър-председател затваря очи пред това, че неговия най-личен вице-премьер и аксесуар, това е точната дума, закри ли една банка, която извършва престъпна дейност? Отговорът е прост. Защото комисионите от тези нечисти сделки, защото комисионите от сделките по привличането на сметките на общини и държавни институции стават под силовия натиск на Министерството на вътрешните работи.
И тези пари отиват в черните партийни каси, за да бъдат купувани с тях гласове след година и два месеца. Дами и господа, протеста на Политическа партия Свободен народ, независима социал-демократическа партия, няма да престане. Ние ще продължим да изобличаваме и престъпната дейност на банките спрямо българската икономика с тяхната разрушителна лихвена политика. Ние ще продължаваме да изобличаваме и престъпното комисионерство в банковата сфера. От действия, които можем да оценим като бандитски, каквито са тези на Инвестбанк, до действия на други банки, като Корпоративна търговска банка, които не знаемо как успяват да съберат всичките депозити на всички държавни предприятия в България. И ние казваме, няма да спрем своята съпротива срещу банковия произвол. Няма да спрем да се противопоставяме нарушението на българската икономика. Няма да спрем да се борим срещу нарушаването на правата на гражданите и клиентите на банките. Партия Свободен народ няма да се откаже, независимо какви резултати ще постигне, от своята кауза да защити малките хора от тези хора, които са построили ей този билдинг. Дами и господа, нашия лозунг е мисли първо за малкия. Няма да допуснем безсловесно в тишината и в миналото с давност да изтече извършеното от Инвестбанк и от други организации, извършващи по този начин на фактически престъпна дейност. Дами и господа, в този момент ние имаме един скромен дар за нашите любезни домакини от Инвестбанк. Това е един венец от благодарните ограбени. Този венец е композиран по всички правила на фън-шуй, от магарешки будили и от гербери. Герберите, за да се знае кой е политическия покровител. Магарешките будили им се извиняваме, защото от тях по принцип се извличат много полезни лекарства. Но така или иначе, мисля, че това е един символ на магарешкото поведение на контролните органи в България, които не желаят да забележат нарушенията в българската банкова сфера. Ние ще поднесем и подариме този венец на нашите любезни домакини, ще им го оставим на достъпно за тях място, да му се порадват и след това да постъпат с него както намерят за добре. Нашата оценка за Инвестбанк и за госпожа Славова се свежда ето до този венец. Нека е там на бариер. Нямаме права. Значи, според столичната полиция, тротуара е частна собственост. Аз твърдя, че е общинска собственост. Уведомлението до общината пише, че имате право само да го носите, не да го поставяте. В съгласувателното писмо, което сте представили, изрично е записано. Това нещо. Другия път изрично ще напишем, че ще подпалим банк. Ние не сме получили нито една мотивирана забрана за нито едно свое действие. Не, не, моля ви се. Бали с някакви лапавица, човек би помислил, че нашия министър-председател е държал поредната дълга реч и затова се изсипва този мокър сняг. За да уважиме труда на полицаите и да не ги държим тук повече, и за да не се разболее някой заради госпожа Славова, аз предлагам да се понесеме обратно от където сме дошли, да оставим своя дар на госпожа Славова и да се сбогуваме с нашите любезни домакини от СДВР. Напред! Айде! Дай тук плакатчето. Ама чинете неделния ден. Искам да говорим нещо. Кажете къде да го оставим. Може би ще има за напред, ще се пазим един друг. Следващия път го уведомете. Кажете къде да го оставим. Значи не искам в територия тук да го оставате. Добре, къде да го оставим? Вече надолу, ако искате и на билата го оставяте. На билата, че какво са ни направили от БТ? Са крадлива търговска банка. Значи там събирахте. Е, хубаво, ама те какво са виновни? Той венеца пише от благодарните ограбени. Ще се разбереме ли с вас или няма да се разберем? Значи вижте, толкова сте симпатичен, че просто не искам да ви създавам проблеми. Ние имаме най-положително отношение към редовите полицаи в България. Аз нямам нищо против. Кажете вас. Къде можем да оставим своя? Не можеш да го оставите, това е, значи... Добре. Дами и господа, няма да го оставяме пред входа на банката, за да не стресираме нашия домакин. В този
Добре, хубаво. Тръгваме. Добре, няма да го оставяме тук пред банката. Какъв е проблема да имаме на нашия район? Да. Имате просто тук в тази алея. Надолу, благодарим, да благодарим. Добре. Хайде, дами и господа, и предлагам, заминавайки си, да викаме най-важното. БНБ, защо спиш? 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 Не, не се притесняй. Да, молим снимачния екип да заповяда. Тук вече не е имот на госпожа Слава, това е категорично общински. В работата срещу протокола, който имате със себе си, там е писано, че носите букети цвета и венец. Носите, не поставяте. Разберете го това нещо. Значи следващия път, като го има, аз нямам нищо против това нещо да се направи. Но съм много съгласувай, че се върши. Ето ти Искате ли да направим така? Аз оставам там. Това нещо и вие не арестувате. По този начин вие ще кажете, аз съм арестувал този законен лъжител. И после сега аз ще ви опровергая. Искате ли да направим така, за да сте спокойни? Оставаме реца. Там добора и вие ме арестувате, и арестувате един. Прекрасно знаете, че тротуара не е нито на фест на холдинг, нито на Не,
Добре. Ангеле. Йо, вързаш ли? Да. Айде. Господа, нашето мероприятие приключва. Айде.